по-интересно и по-интересно. Идвам с децата си, идвам сама. Всъщност най-хубавото е, че и децата, и големите намират нещо за себе си. Аз успявам да си взема много и съм щастлива, че децата ми намират неща, които не са достъпни за тях в ежедневието. Да видят какво се случва в реката, какви са микроорганизмите, какви са рибките, как могат да си хванат риба, да опитат да порисуват спирограф, да се подцапат малко с ръце. И въобще всички тези неща, които от една страна ги отдалечават от технологиите, от друга страна им дават нови хоризонти, събуждат любопитството. Всъщност много е хубаво, че дори след фестивала продължават да питат какво е това, може ли да получим още от него. Въобще в такива времена живеем, че за тях е изключително интересно да се запознаят с нещата, които могат да пипнат, да видят, да почувстват приноса си, да видят как творческата им енергия се реализира в нещо веществено, което не е просто цветяване или рязане на хартийки. Интересни са ми лекциите, дискусиите, но също така нещата, в които мога да участвам, които ме развиват по някакъв степен ми дават, откриват пред мен хоризонти, които пробуждат любопитство към духовното, към творчеството, все неща, които човек знае, че трябва да стигне до тях, но не стига в ежедневието си. Затова съм Say it now. Negative photo for a positive person. Здравейте, ние сме Ван Фисулт, за втора година сме на Фън навън. Много се радваме, че имаме възможност да предоставиме на децата една възможност да усетят магията на този фестивал, чрез нашите работилници по пирография. Фестивалът е едно страхотно изживяване, подходящ както за млади, възрастни, за семейства, най-вече за семейства, защото това е едно ценно време прекарано с най-близките и семействата ни. Най-полезно е и обогатяващо за ето тези дечица, които са тук на фестивала, да могат да се докоснат до най-различни занаяти, работилници, да научат нови неща, да бъдат вдъхновени и да носят това вдъхновение дълго време след този. За мен Фън навън е едно голямо прекрасно изживяване, което не се среща толкова много. Но прекрасно е, защото има много занимания, може да се изработваш неща и се забавляваш. Музеят на хумора и сатирата за първи път участва в фестивала Фън навън и се оказа, че това наистина е фестивал, който се заслужава, защото в него има изключително много млади семейства, малки деца, които могат да бъдат научени на един по-екологичен и естетичен начин на живот. Ние с шега, пък и не на шега всъщност, сме тук и ще повторим.
Значи, фан навън е много яко, защото има някакви... такива работи има. Просто нямам думи. И съм дошла чак от София, Титания Хаус, аз съм клоун. И съм дошла чак от София да участвам тук на фън, навън, защото няма как да не сме тук, когато е най-якото. Така, това е. Мерси. Фън навън за мен е разходка с приятели, капване навънка, любими игри и занимания заедно с любимите хора. Много се радвам, че съм за пръв път на това събитие. Фън навън. За мен е фън. И преди прекрасни срещи с невероятни хора. Радвам се, че съм тук. Фън навън! Фън навън!